Аз съм за първи път тук, трябва да подчертая, и съм изключително приятно изненадан. До сега разговарях с организаторите от Националния клуб на привържениците на Левски и местния фен клуб на Левски в Благоевград. Според мен това е една страхотна инициатива, която трябва да бъде подкрепена от клуба във всеки един момент. Трябва да се прави и на други места. Виждате едни ентусиазирани деца, които се палят по идеята за Левски и показват не лоши умения на терена, което е прекрасно. Искрено се надявам, че този турнир ще се провежда всяка година, не само тук, а можем да го направим и на други места в България, защото съм убеден, че интерес сред децата да се запознаят с идеята за това какво представлява футболен клуб Левски и да покажат, че могат да играят не лош футбол, ще запали и други градове. А успокоявате се вече събитията около клуба, поне така изглежда отстрани, сякаш треньора подписа договор? Да, нещата са спокойни. Отбора се готви за началото на пролетния полусезон. Има още 6 мача от редовната фаза на първенството. Мисля, че сме готови. Питат ли ви феновете за лиценза? Притеснени ли са? Вие притеснени ли са? Не сме го обсъждали, а и няма защо да бъдат притеснени. Всичко ще бъде наред. Господин Колев, не е ли леко странно в последния момент да се извършва треньорски рукави? Не знам какво имате предвид. Еми и в Левски, и в ЦСКА София, в последния момент почти нови треньори. Треньорските рукади са най-нормалното нещо в футбола и аз не намирам нищо странно в тях. По статистика в Европа един треньор работи в един клуб средно 13 месеца. Така че това е нещо съвсем в реда на нещата. Случва се не само в България, навсякъде по света. За другите клубове не мога да коментирам какви са им мотивите за треньорските смени. Специално при нас мисля, че нещата са ясни отдавна. Равенството на Лудогорец вчера така повишава ли апетитите в първенството? Апетитите на Левски в първенството винаги са били големи. В исторически план Левски няма друга цел, освен да стане шампион. Моментното състояние на отбора и позицията му в класирането на практика в момента не се обсъждат нито в съблекалнята, нито предполагам сред левскарската общност по простата причина, че клубът има други приоритети. От тук нататък за нас е важно като ново ръководство отбора да играе добре, хората да го харесват, а как ще завърши в класирането ще видим накрая. Пасков се каза, че задълженията на Левски ще бъдат намалени на половина на 6 март. Вярвате ли, че това ще се случи? Без коментар на този етап. Нека да изчакаме общото събрание. Предполагам, че поводи за оптимизъм ще има сред хората, които обичат Левски, и съм убеден, че клуба ще тръгне по нов път и ще се намира в много по-добро състояние в края на този сезон. Вчера старши треньора на ЦСКА каза, че чака още нови футболисти в Левски. Обсъждали ли сте още попълнение? Обсъждаме непрекъснато, да, с господин Дерменджиев. Следващата седмица би могло да има нови попълнения, но не е сигурно. За Левски утре стартира всичко, както се казва. Готов ли отбора? Ами да, аз вече казах, че отбора е готов. Надявам се да го покажа и на терена. И също така се надявам колкото се може повече зрители да го подкрепят на стадиона, защото според мен синергията между отбор и публика трябва да е на съвсем друго ниво и разчитам изключително много на подкрепата на феновете, защото състоянието, в което се намира Левски в момента, можем да кажем, че феновете са, може би, единствения нематериален, дълготраен актив на този клуб. И ние трябва да сме изключително горди с това, което притежаваме, защото това е част от силата на Левски. Вашето присъствие, присъствието на Валери Божинов тук е достатъчно доказателство, че синия клуб така има отношение към тези турнири и това ли е начинът клуба да влезе в сърцата на децата? Ами това е един от начините със сигурност. Това си говорихме тук и с приятелите от фен-клуба, че тези деца ще спортуват, ще покажат умения,
ще се забавляват, ще се докоснат до Валери Божинов и до талисмана на Левски, но най-важното е, че ще се приберат вкъщи с фланелка на Левски и да, дай Боже, с една частица любов повече в сърцето към любимия клуб. И последно, усещате ли, имате ли усещането, че Левски се подрежда като клуб или все още не чувствате така здрава почва под краката си? Имам усещане, че нещата тръгват по нов път и съм зареден с позитивна енергия и желание за работа. Това е, което мога да ви кажа. Според мен има доста какво да се свърши, но с помощта на всички колеги и с помощта на левскарската общност, цялата левскарска общност, това го подчертавам, защото съм убеден, че много хора са готови да помогнат с каквото могат, нещата ще се случат.